Клиент се отказа от имот за 250 хиляди евро 2 минути преди да подпише. И честно, това беше правилното решение. 3 месеца работа, огледи, преговори, кредитиране, документи. Всичко готово. Оставаш само подписа. Миро, не съм сигурен. Толкова. Другите биха го убедили. Ела, само подпиши, всичко ще е наред. Аз просто му казах, ако имаш и най-малко съмнение, не подписвай. Защото имот за 250 хиляди евро не се купува с напрежение. Не се купува и от страх, че някой друг ще го вземе преди теб. Добрият брокер не е човекът, който те бута към сделка на всяка цена. Добрият брокер е човекът, който може да ти каже спри, това може би не е твоят имот. Месец по-късно се обади отново, с различен имот. По-малък, по-евтин, но неговият имот. И беше сигурен. Имот купуваш с главата си, не под натиск. Ако искаш брокер, който ще ти каже и не, когато трябва, последвай ме.